Здравейте, хора! Тук тъкмо да се тръгнем от Борисовата градина и видяхме един мост, който тук явно май е имало такова като поточе. Тук. Това всичкото май е било във вода преди. Вече няма нищо, вече е изсъхнало и не искат да сложат вода. Тук отдолу е моста, обаче аз мога да се провра. Обаче има паяци, сега да скачим отгоре. Да, явно тук е имало вода и оттам е течало. Тук и долу, тук е някаква тръба. Щеше да е много хубаво, ако още имаше вода.